Ало, събуди се! Стигай, брат. Къде сме сега? Спирка последно. Час и съм. Не, всички така се мислят. Ех, как съм задрявал! Хубаво се задрявал. Къде му връщал? Тук няма връщава. А кога ще тръгнеш обратно? И обратно няма. Какво ще правим сега? Аз живея в център! Ще си намериш квартира тук. А ти ще останеш в центъра, така ли? Ей, напълнах ти солицата със селени, бе. Не мога да се разбери човек от това. Покойни го скапа, аз тук е кандил. Ами ама тук и ти! Слушай! Какво те слуша, бе? Къде си тръмай толкова? Аз се вземя така! Добре, ще следва, що да не сляза? Аз поне имам пари за такси. Ще почакаш за такси. Ще почакам, то си е моя работа. Селебур! Напълниха столицата със селени. На времето всички се набутаха в депото. За жители. И сега къде проблеми с селени? Кога ще ми е добре какво? Ех, мама ти и транспорт. А... тука свети още. А, поне ще хапна нещо. А, добър вечер. Добър вечер. Абе, ти да не си същия? Кой да е същия? Абе, на кой кресме, бе, приятел? Тук е ресторант Покойника. Ай, стига сте спокойници. Ай, стига сте спокойници, бе! Ох, имаше нещо за едно. Няма. Бабо? Няма. И добре, какво предлагаш, бе? Само духовна храна. Ей, до там ли докарахме вече, бе? Какво искаш да кажа? Нищо. И какво е духовна храна предлагаш? Я. Вярвам какво? В бъдещето. Аха. И колко даваш порцията? Безплат. По лимит. Искаш ли? Мерси! Оял съм се. Друг избор нямаш. Навсякъде зареждат от едно място. Айде, сега тръгка ми. Дай поне нещо за пиенето. Ти от кой парцел беше, бе? Куп парцел, бе? Даре ми се проверя. Палчер имаш ли? Ааа, си ма Валчер! Дай мой дом. Дай Валчер. Ето Валчер, чакай. Дай на мен едно. Писна ми от такива. Искал да яде. Не се наядохте цял живот, бе. Аз му давам вяра. Той вафли ще иска. Още малко ще поискаш луканка, а? Къде сте намираш ти, бе, да ми едеш луканка? Абе, ти що не си мръката, бе? Остави го, Доля. Остави го. Ти от кога си тук? Тук още влиза ми! Разбрах. Ти кой си? Илия. Айде за Бог да прости. Айде за Бог. Прости. Аз имам повече валчери, защото ползвам лимита на брат ми. Той къде? Тука. Ето го. Бог да те прости, мате. Хай! Бог да го прости! Ти от какво? Моля! Оставай, но то трябва да се свика. Какво да свика? Сърдечен си, тъй като те гледам. И, слава Богу, още не съм. Ами ти не си разбрал. Какво да разбрал? Симфарките винаги е така. Настъпват ли?